Пред теб седи едно 22 годишно момче. Той е пораснал в семейство с беден начин на мислене. Какъв съвет би му дал, за да излезе от този затвор, защото това наистина е затвор? Да намери ментор и да му сдовари на слаб. Да забрави всички текущи вярвания, изкази, лимитиращи мисли. Да намери човек, който живее живота, който той желае да живее и да изпълнява като войник. Ако няма това качество да слуша, не мога да бъде спасен. Тоест без значение откъде си, егото долу, превъж като Егото ти е гъба. най-големия враг тия неща. Ако ще да си милиардер, има хора на тебе винаги. Има какво да се научиш. Този живот нямаш лимит. Винаги има следващо ниво на нещата. Знания, езици, умения, бизнес и всичко. За кой си помислил? Господ ли си? Не си Господ. Аз също не съм. Никой не. Винаги има друго ниво. Смирение и желание да се научиш на повече неща. Ако ти си заклещен в работа от 9 до 5 без никакво развитие и знаеш, че дълбоко заслужаваш повече, тази бизнес общност ще ти промени живот. Просто кликаш линк в описанието на този профил, избираш общност и влизаш при стотици хора като тебе, които изграждат AI онлайн бизнес. Лайв срещи всяка седмица, видео обучения и ментори до теб, които са изградили бизнеса за милиони.